В община Смолен съкращават всичките кметски наместници. Крайната мярка е за да се спестят пари. Нужни ли са наместниците в малките населени места или излишно получават заплата, разказва Нелия Веселинова. Един от наместниците, който от 1 май ще остане без работа, е дългогодишният управник на село Гела. 50-те жители тук са разделени в мненията си дали имат нужда от него. Няма вече кой да отговаря за нищо. Кмета от широка лъка ще ви поеме. Ами, хубав и човека, но си е далеч. Те ни пращаха и доктори един път седмицата. Кой ходи? Възрастни хора не може. Това беше отдавна, трябваше да стане. Защо? Защото не върши никаква работа. Сега знаете ли, ако трябва да го намерите, къде е? Еми, сигурно си овцето. Какви овце? Ми гледа се овчици, така си така е. Смятате, че е вземал само заплата, той кмет? Да. Да. На 100% си изпълнява задълженията. Откриваме селския наместник на поляна край селото, но в ролята на овчар. Паса овцете, когато съм свободен. Ако трябва документ да се издаде някакъв. Винаги съм на разположение. Мисля, че е необходимо да се има кметски наместници в селата, защото си има проблеми. В общината ще бъдат съкратени всички 14 наместника, които работили срещу минимална заплата. Кметове от по-големите села ще обслужват населението, защото има кметски наместници, където се издават по 5-6 документа годишно. Колко смятате, че ще намалите разхода? Според мен над 100 000. Като тия пари ще ги дадем за инфраструктура по селата. По думите му, кметовете на големите села няма ли против работата им да бъде увеличена. Смята, макар и с малко обаче, да им повиши и заплатите. За новините на Нова от Смолен, Анелия Веселинова.